аз искам да ви кажа по този законопроект, който внесахме за опазване на земеделското имущество. Сега в момента се прави един много обстоятелствен коментар по този закон за опазването на земеделското имущество. Презумпцията е на Сдружението на кметовете и на отделни кметове, които пожелаха да внесеме този закон, колкото е възможно по-бързо да се разгледа и да се организира опазването на земеделските имоти и другото, което е реализацията на продукцията да става само на определените за целта места. Защото на много места сега, където и да минем през населените места, ние можем да видим как направили там една маса, на която са сложили продукти, откъде са тия продукти, никой не може да каже какъв е произхода, а да не говорим за качество, за безопасност, това, което трябва да се контролира от Агенцията за безопасност на храните. Така че с оглед безопасността, с оглед изясняване на произхода на тия стоки, всичко това трябва да става само на определените места на дребно, а на едро, да се организират, защото са малко на брой тържищата, където може да се съхранява кратковременно и да се прави първична преработка на стоката и тези борсите, зеленчукови земеделски борси. Така че това е така като по-основно. Предвижда се да има полски пазачи, да има доброволни отряди по населени места, а вече по-едрите имоти да се опазват от хранители, като за всичкото е представен регламент, какво трябва да се направи, как трябва да се направи, как да се заплаща на тия хора, откъде да се събират средствата, глобите там, конфискуваните имущество и животни, нали, къде, когато не се потърсите, не се платят глобите, как да се продава. Всичко това е залегнало в този проект за закон. Но аз искам по-скоро да се спре тук като чета, нали, професор Тасков да представи идеи за земеделието там в Ямболска област и не само в Ямболска, преди малко говорихме и за Бургас, и за Сливен, тук за Гаврилово стана дума, нали, а и за Стара Загора и за цяла България. Това е стратегията, която предлагаме. Стратегията ще бъде внесена за новия програмен период 2014-2020 година, ще бъде внесена до една седмица и тя ще бъде от името на АБВ. В тази стратегия ние започваме с един много критичен анализ на сегашното положение на аграрното производство. Аграрното производство е навсякъде, вие виждате. Значи ние говорим за промишленост, енергетика и други, но аграрното производство, освен че дава продукти за прясна консумация, за осигуряване на населението, за решаването на продоволствения проблем, той подхранва и промишлеността. Но констатациите, които правим в този критичен анализ, трябва да ви кажа, че са много тъжни. И аз съм написал тук в мотивите за този закон някои неща, които искам да споделя с вас. Че производството на плодове и зеленчуци спрямо 1984 година е намалено 12 пъти. Можете да си представите 12 пъти по-малко плодове и зеленчуци ние произвеждаме тук в България. На гроздие е намалено 4,5 пъти. На плодовете е 12, на зеленчуците 8 пъти. Драстично е намален броя на животните 3 пъти, от 3 пъти за говедата до 8,5 пъти за овцете и свинете. Можете да си представите какво е било в България. В момента ние открихме пазар и аз участвам в тази делегация, както каза и господин Слава, в помощ на министър Десислава Танева. Ние открихме пазара. Но какво ще предложим на този добър турски пазар, който отворихме ние сега? При положение, че ние не можем да направим големи партиди и при положение, че животните са много малко. И имаме пазар сега, в момента нямаме животни. Производството на мляко е намалено 2 пъти, на месо 6 пъти. И още по-тревожното е, когато виждаме какво се предлага на големите търговски вериги и какво се предлага на зеленчуковите борси. И като качество, това, което виждаме, това, което изследвахме, с наличие на пестициди, на тежки метали, да говорим, нали, за здравето на българина. Значи, това са неща, които ние се опитваме чрез тази стратегия да решаваме. Има някои неща, които също са смущаващи. Влошено е почвеното плодородие в България в резултат на нарушената структура. Ето преди малко разговаряхме, че основно е зърнопроизводство и производство на маслодайни култури.
В резултат на това, почвата ежегодно губи около 100 милиона тона. Почви, плодородни почви губим. 100 милиона тона. Това са данни на Евростат. След това, всяка година от почвата изчезва 2,5 милиона тона хумус, 4 милиона тона азот и 3,5 милиона тона фосфор. Можете да се представите колко е тревожно положението с почвеното плодородие. Така, българското земеделие е поляризирано. 5500 фермери стопанисват 82% от земята, със средно 672 хектара. И 250 хиляди фермери останали. Говорим за работни места, говорим за брутна добавена стойност. Откъде да дойдат? Когато няколко човека, шефа народ, са обсебили всичко и предлагаме в тази стратегия някои такива неща, които трябва да се отрежат, за да се решат проблемите на дребния производител. Значи, много неща мога да ви говоря за това, което сме заложили. Искам да говоря конкретно в моята област. Колегите вече ще вземат дума по останалите въпроси, ако имате и вие някои такива, които да поставите, аз така с удоволствие ще отговоря. Прие се и стратегия за висшето образование. Тя не е наше дело, но имаме наше участие на нашата парламентарна група там. Закон за научните изследвания, който също е важен за България. Това са неща, които се внесат така напоследък. Така че правят се някои неща. Инициативността на нашата парламентарна група е доста голяма. Имаме още много предложения. Закон за ветеринарното дело, закон за съсловните организации, закон за браншовите организации, закон за животновъдството и нещото, което считам, че е много важно, което работим в момента, закон за биологичното земеделие. И имаме, преди маничко пак разговаряхме и за това, че ние тук в нашия район, регион, както го определихме, имаме такива подходящи планински зони и в Стара планина, и в Странджа, където ние можем да правим много успешно биологично земеделие. Аз силно се надявам, че с тази стратегия и с тия закони, които ще проистекат от тази стратегия, ние ще можем до голяма степен да решаваме някои проблеми.